силата на щедростта. Тя е онова велико чувство, което изпитваме, когато сме изпълнени с любов. Тя е онзи момент, когато нашата същност в нас иска да твори, иска да се прояви. И тя не е едно голямо даване, а едно отдаване на частица от нас, от нашето сърце, за благото на някой друг. И ние в този момент не се чувстваме използвани, а напротив, ние сме благословени в този момент да изпитаме това чувство на щедрост, за да го сътворим, да направим още по-добър света. И в тези малки неща, в тези ежедневни моменти може да съществува тя. Тя е отдаване, тя е съпричастност. Прави хората да бъдат свързани, прави хората да бъдат заемни, да си помагат, да творят добро. Щедрия човек, той е ведър, той е усмихнат, той не търси сметка на никого. Той просто дава без да очаква. Той е просто там. Той е в момента на нужда и е там. И неговите дела ще бъдат умножавани, защото той е щедър. Не си пести силите. Не смята колко е дал и колко ще получи. Щедростта е като любовта. Тя вдъхновява. Тя кара хората да бъдат по-добри, да бъдат по-светли, да искат едно по-светло бъдеще за себе си и за децата си. Но щедростта е един съзнателен избор. Аз избирам да бъда щедра, защото знам какви ще са нейните последици за мен и за моето потомство. Можем ли всеки ден, като се събудим, да изберем да бъдем щедри? Можем ли? Можем. Пожелавам ви един хубав, прекрасен, щедър ден. Бъдете щедри към себе си, към хората, към света. В мислите си, в действията си, в намеренията си. Отворете сърцата си за щедростта. Пуснете я там вътре. И вижте какъв прекрасен свят ще създадем днес. Независимо в каква ситуация се намирате, можем да изберем да бъдем щедри. Един прекрасен и щедър ден ви желая.